Здравей! Да запрятаме ръкави, искам да ти разкажа една история с един решен хорар от мен. Но първо, преди нея, бих искала да те въведа малко в темата за това кога една карта е валидна за анализ, т.е. кога е радикална и кога не е. Как разбираме това? Картата трябва съвсем буквално да отразява онова, за което ни питат. И най-вече интересът на питащият към въпроса. Ако това не се случва, то това означава, че имаме две опции. Първа опция – връщаме се към клиента и започваме да го разпитваме доколко силна е нуждата му да разбере отговора. Ако всъщност той няма силна нужда да разбере отговора точно на това питане в този момент, то съвсем нормално е картата да не е радикална. При опция 2 трябва да разгледаме и нещо друго. Картата може да ни насочи, че интересът на човека в момента е съвсем друга област от това, което ни е питал. И тогава е добре ние да си проведем разговор с него и да разберем всъщност какъв въпрос би желал да зададе. Какъв е истинският въпрос, който е най-близо до сърцето му в този момент. Така, мисля, че това като въведение може изключително много да помогне при решаването на всеки един въпрос, свързан с точността на картата. А сега да ви въведа в моята история. Зададоха ми въпроса, ще спечели ли делото. Човекът го зададе лично, което означава, че винаги гледаме знака на асцендента и планетата, управляваща този знак, представлява питащият или кверентът. Така може да го срещнете също. Кверентът е Венера в Риби. Тя екзалтира в този знак. Тя се чувства добре там. И като цяло екзалтацията показва, че човек не се вижда съвсем адекватно, а до голяма степен надценява силите си. Сега, делото е по 9-ти дом. 9-ти дом тук е под Близнаци, което означава, че Меркурий, който тук в момента е в 7-ми дом, управлява делото. Коя друга планета управлява питащия? Луната. Луната винаги представлява и питащия. Тя е неговото емоционално състояние. Много често можем да си изведем такъв извод. В много редки случаи, когато думът на въпроса попадне под рак, ние няма как да не дадем луната на въпроса. Тогава, съответно, тя няма да представлява кверента, но в повечето случаи това ще си бъде валидно. Луната, конкретно в този въпрос, се намира в 9-ти дом, което е много добре. Това означава, че кверентът определено мисли за делото и също така, поставяйки управителя на делото, Меркурий, в знака на кверента, Риби, тук където е Венера, можем да разберем, че всъщност той е в изгнание там, което е напълно нормално. Това означава, че питащият се притеснява за този въпрос, мисли го и му е важен. Така, това е добър сигнал. До тук изяснихме, че картата е радикална. Сега, как да разберем има ли шансове човекът да спечели делото? Противниците на питащият са винаги в думът, който е в точна опозиция с асцендента. Това ще рече са в 7-ми дом. 7-ми дом е под Марс. Ако Марс е всъщност първата планета, която ще направи аспект с управителя на делото Меркурий, то тогава знаем, че противника първи би могъл да спечели делото. Но тъй като в бъдещите аспекти, които са ето тук, не наблюдаваме такъв, можем да сме спокойни, че той няма да го направи. Сега е хубаво да потърсим връзка между нашият питащ, Венера, и съответно делото, Меркурий. Или между Луната и Меркурий, защото разбрахме, че Луната пак го представлява. Какво виждаме тук на 4-то място в бъдещите аспекти? Виждаме един квадрат между Луната и Меркурий, което означава, че всъщност да, делото може да бъде спечелено, просто квадратът дава, че ще се случи след време и с съответните усилия. Т.е. няма да бъде много лесно. Но и Луната е силна по знак, в рак тя е във владение, както и Венера в Риби е в екзалтация, което поставя кверента или питащия в една много добра позиция на сила.
Благодаря много.